днеска е един от тези дни, в които изобщо не ми се идваше да тренирам в парка и не ми се идваше да тичам, защото има хиляди оправдания, мокро е, дъждовно е и така нататък, но гледам в себе си да изградя дисциплината и волята, не да идвам и да тичам само когато съм на кеф, а да идвам да тичам всеки ден, защото е необходимо, ако искам да развия своята сфера, в случая сферата здраве. Но как да оптимизирам времето си докато тренирам и докато правя това, което правя, ще ви кажа, докато съм един час в парка, в момента слушам и аудиокнига докато тичам. Тоест в този един час, в който аз прекарвам в парка, работя в две основни сфери при мен. Сферата здраве и сферата личен растеж. Така че винаги гледайте как да оптимизирате максимално времето, в което правите нещо като тренировка във фитнеса, тичане в парка, шофиране на автомобил. Оптимизирайте го и със сферата личен растеж. Желая ви прекрасен и ползотворен ден. Поздрави! Чао!